Отборът на Берое постигна убедителна победа в последната си контрола преди подновяването на първенството в първа професионална лига. На клубната си база зелените се наложиха с класическото 3-0 над състава на Славия. Милен Желев даде преднина на старозагорци в 31-та минута, а 5 минути по-късно Мартин Райнов удвои. Крайното 3-0 оформи Педро Елженио в 81-та минута. Преди това гостите можеха да върнат едно попадение, но Галин Иванов пропусна от дуспа. След края на мача наставникът на Берое Александър Томаш заяви, че останал доволен от старанието, което са демонстрирали неговите футболисти, но също така и че очаква по-добро представяне от тях.